Фугата започва с прелюд. И поканвам третия обичаен метеор, Леонид Йовчев. Време срещу време. Да предположим съществуването на две времена. Две времена, които при всички случаи вече са разделени от език. Поне в някои езици. Докато в други езици, като българския, многозначително съвпадат. Време и време. Темпо и темпо. Тон и тон. Das Wetter и die Zeit. Weather и time. Едното, time, е векторно и линейно. Другото, weather, се усуква, дипли, плете. Едното е сякаш нематериално, сякаш празно, всеобемащ равномерен етер на съществуващото и на самото съществуване. Другото е материална сила, която преминава през телата, подема ги, огъва ги, преплита ги, тъче, раздипля, надига почвата, пресича стратосферата, разгръща планове, разстила фронтове, замесва ги, завихря ги, забързва ги в спиралата на ускорението, сече. Времето на вихъра и бурята, на успокояването и утаяването, на интензифицирането и на екстензията, на протяжността. Времето на бора, времето на Тиса, времето на айсберга и на фьорда, на констелациите и кометите, времето на газа, тялото на времето. Това време, което утаява и завихря тъканите си в нас. Ние сме тъкан. Живото е тъкан. Материята е тъкан. Времето е тъкан. Звездната тъкан. Вретенето на Млечния път. Пред нас, пред формата на рефлексивния живот, стои въпросът за времето. Това е самият въпрос на рефлексивността или въпросът за времето като въпрос. Въпросът, който стои пред живота, е въпросът за времето на живота. Времето на живота се разлиства като въпрос за собственото си траене, за устояването си. Животът е величина на непрекъснатата промяна, която иска да устоява. Остана това време застанало пред себе си. А това стоящо време е оста, която ни пресича. Но вертикалът на тази ос е вретеното, което тече и претъкава тъканите ни, която тактува такта на траенето на самото стоене. Времето е тъканта на въпроса. Въпросът е модалност на времето. Нейният прелюд. Темпус фугит. Времето лети, гласи прочутата сентенция, извлечена от Виргилий. Цялата фраза гласи: Sed fugit interea, fugit irreparabile tempus. В български превод: между това не стои, а лети безвъзвратното време. Преводът е на Георги Батаклиев и сега ще ви покажа и книгата, от която идва той. Ето го в изданието на Народна култура. След малко ще стане дума за тази фраза, малко по-подробно. И така, темпус фугите е латински израз, който означава буквално времето бяга или времето лети. Очевидно. Времето лети е така, едно подсилване на тази идея за отминаващото време. И очевидно тази фраза е свързана с една
вече станала устойчива идея за времето като необратима величина. Тоест, времето е нещо, което непрекъснато обягва, непрекъснато се отластва от мига и то не може да бъде спряно. Обаче, в тази лекция, която открива този проект за времето и също така за биологичното време, за времето за човешкото време, за възрастта, аз искам да тръгна от един фантастичен въпрос, а именно доколко е възможно времето да обърне своя ход. Възможно ли е времето да се преобърне? Възможно ли е преобръщането на времето? Това, което чухте в началото, беше отказ от една книга, която се появи по времето на пандемията, Новият Атанор, която именно се занимава с въпросите на времето, особено в нейната пета книга, Освободеният хаос. И както видяхте, в този отказ от Новия Танор се появи една фигура на две времена, на едно сдвояване на времето, или ако щете на едни двойници на времето, които го обитават отвътре. Затова аз реших да започна с този образ. Това е една скорошна изложба от преди 3 години в Виена, в Kunsthistorisches Museum, в която кураторите на изложбата събират произведения от колекцията на Kunsthistorische, която, вероятно знаете, е една от най-големите в света, и ги конфронтират с творби от съвременното изкуство. Не знам доколко се чете, мисля, че се чете. Тук виждате един много интересен барелеф, ренесансов, който имитира очевидно класически образи, който е бил известен като Бак и Ариадна, а сега е просто млада двойка в случая, от началото на 16 век, т.е. на въздигането на това, което наричаме Ренесанс, и една съвременна работа на един от, може би, най-забележителните съвременни артисти, Феликс Гонсалес Торес, която се нарича или няма наименование, или се нарича перфектните, съвършените любовници. Виждате, че става дума за две съвпадащи времена и по някакъв начин под този образ, почерпан от изложбата The Shape of Time, формата на времето, аз бих искал да разгърна моята фантастична хипотеза за разслояването на времето и разрояването на неговите двойници. Първата част на фугата се нарича експозиция. Това, което е несъмнено в сентенцията Tempus Fugit, или в тази крилата фраза, е, че в нея, както и в цитирания израз Carpe Diem от Ирина Петрескова в началото на нашия сеанс, имаме едно оценностяване на мига. Тоест, времето, така да се каже, вектора на времето е противопоставен на мига, на точката или на среза, на това, което е пунктум в латински. Една точка, която именно е неуловима, защото в момента, в който ние казваме сега вече, това сега вече е отминало и то е в миналото, и то никога не може да бъде уловено. Горе-долу от същата интуиция като Вергилий изхожда Августин Аврелий, познат повече като Свети Августин,
в своята прочута философска рефлексия върху времето, когато казва, че имаме всъщност три вида настояще. Минало настояще и бъдеще в настоящето. Тоест, ние винаги схващаме миналото и бъдещето от позицията на настоящето и затова настоящето е свързано с този пункт, с тази точка, но същевременно тя е неуловима. Тоест, ние влизаме в един много странен парадокс, в който ние сме в едно състояние на неопределеност, в което ние всъщност сякаш не присъстваме във времето, сякаш ние сме винаги изключени и винаги бягаме след това бягащо време. Тоест, това формира сякаш една такава трагична предпоставка за мисленето на времето. И именно тази трагична предпоставка бих искал да се опитам да дестабилизирам. Може да се каже, че тази валоризация или това оценностяване на идеята за времето в античността, примерно в римската античност и в християнството, за което след малко ще стане дума, или по-скоро в юдейската религия в християнството, които може би налагат една форма на мислене на времето. Времето е разпънато между мига и вечността. Не случайно използвам тази фигура на разпъването. Значи между мига и вечността. Като какво е вечността? Гръцкият философ Платон, който е нещо като баща на философията, съжалявам, че не мога да го нарека майка на философията, но никога не се знае, може би и това не е съвсем сигурно, но Платон казва в прочутия си диалог Тимей, времето е образ на неподвижната вечност. И това е нещо много особено интересно. Тоест, това, което тече, е само подобие, то не е модел, то не е образец, то е подобие на вечността. На това, което е неподвижно и което не се изменя. На неизменното. Но всъщност тази вечност, как е мислена тази вечност? Тази вечност, извинявайте, е мислена като един спрял миг. Всъщност, ако ми позволите един малко сложен термин, философски или теологически, вечността е хипостаза на мига. Тоест тя е нещо като тотализация на мига, само че обхваща всички мигове. Но тя също е един миг, един тотален миг. В него няма време, няма протичане, няма различие, няма разслояване, няма друго. Значи всичко е еднакво. И именно между тези полюси на неуловимия миг и обхващащата или улавящата всичко вечност, времето е разпънато, времето изчезва. Поради което е много парадоксална задача да се говори за времето като обект, или като субект. Може би времето е субекта на нашето изказване. И то безспорно е. В един по-късен етап на тази лекция мислех да цитирам една крилата фраза, но ще я цитирам тук, защото е вероятно подходящо, но само първата и част. Тази фраза много често се появява по разни лозунги, на разни чествания, официални и е толкова шаблонизирана, че ние не се замисляме за философски потенциал, за философски съдържание. Това е фразата "Времето е в нас и ние сме във времето". Сещате ли се на кой е тази фраза? Това е фраза на Васил Левски. И тя е написана до Панайот Хитов. Това е фраза от писмо, извадена от контекста. Тя има много интересно продължение, може би някой от вас го познават. Аз ще го цитирам малко по-късно. Но аз в случая говоря за Левски като за философ. И в случая той наистина е философ. Това, което той казва, е абсолютно удивително. Значи времето е в нас и ние сме във времето. Изразява точно тази двойствена позиция спрямо времето. Тоест, ние сме във времето, но същевременно времето протича през нас. Може би времето е нашия субект. Това, което говори през мен сега, е време. И ние всички сме в едно време, в едни потоци на времето и в същото време ние се опитваме през тези потоци да се изправим пред самото време. То става едно такова много странно фрактално завихряне. Ако става много завихряне, тук стои на морското дъно един персонаж и ме чака да му обърна внимание. Ви виждате, че той чертае нещо там долу. Има едно такова завихряне, това е една форма, всъщност това е една ръковина, ако не греша. И след малко ще стане дума за него. Той е много важен в нашата история. Но преди да започнем тази история, трябва да кажем, историята на времето е не само парадоксална, може би невъзможна, но тя е анахронична. Значи, историята на времето не може да бъде хронологична, тя е ахронична. И това е един от парадоксите на времето. Тоест, когато ние говорим за времето, виждаме, че историята всъщност не може да прави история на времето. Защото времето
я обитава и времето я движи. И така, първият ми акцент е историята и генеалогията на идеята за необратимостта на времето. Като философ аз си поставям този въпрос, той е много интересен, може би трябва да си го поставят антрополозите, историците на културата. От кога датира, къде е началото на идеята за необратимост на времето? Тази идея е конструирана, тя не е абсолютна, тя не е дадена, тя се появява в някакъв етап на развитието на културата. Както ние знаем добре, в архаичните култури времето е мислено като циклично. Времето е нещо, което се върти в кръг и в този смисъл това, което ние наричаме астрономическо време, е само едно повторение. В този смисъл то е много близко до метеорологическото време, което го следва и което се обвързва с него, защото става дума за една смяна на сезоните, смяна на съзвездията и оттам, разбира се, първите науки, които се занимават с времето, са астрологията и науката за метеорите, метеорологията, измислена от ученика на Платон, Аристотел. И между другото, това е много интересно, защото книгата, в която се появява темата за бягащото време, може би си заслужава след малко да ви прочета един цитат, всъщност е книгата на Вергилий, която не е неговата епическа поема Енеида, а е книгата, която се занимава с земеделието. Земеделското време е подчинено именно на този астрономически цикъл. Тоест, тази тема за времето се появява в един културен модел, в рамките на един културен модел, който всъщност се основава на тази архаична идея за цикличното време. И това е едно много особено напрежение, което ние, може би, трябва да имаме предвид. И така, тъй като тази лекция има уводен характер и тя цели да начертая някакви перспективи, някакви хипотези, експериментални хипотези, през които ние ще мислим времето в рамките на този дълъг проект Tempus Fugit. Не само в тази перспектива, но те по-скоро искат да отворят хоризонт, в който нашите хипотези и експериментални предложения да станат възможни, то тук аз чертая само една най-обща схема и я организирам според структурата на фугата, за която ще дойде време да поговорим. И така, сега е дошло обаче времето на персонажа, който се намира на морското дъно. Това е една прочута гравюра на един от най-вероятно интересните художници в историята на изкуството и поети, Уилям Блейк, един мислител, визионер, който измисля своя митология, свой свят, който е прочут с една кривата фраза: аз мога да създам свят по-добър от този, който Бог е сътворил. Тоест тази демиургическа, богоборческа амбиция на романтическите поети, смятан за луд в своето време, но този луд вероятно е бил доста по-разумен от коронования суверен на разума, когато виждаме на морското дъно. Това е сър Исак Нютон. Коронован суверен на разума, защото сър Исак Нютон, може би знаете, е бил една от най-влиятелните личности на своето време в политиката, в науката, в теологията. Но това е човека, на който ние дължим научната рамка, в която ние мислим времето като необратима величина. Исак Нютон пише своите прочути принципи, така нарицателно се нарича една книга с по-дълго заглавие. Нека да ви покажа корицата на титулната страница. Корицата всъщност на нейното титулната страница, извинете, на първото издание от 1687 година, като заглавието на латински очевидно гласи Философия натуралис принципия математика и става дума за очевидно математическите принципи в полето на натуралната философия. И в рамките именно на това прочуто фундаментално свое съчинение, Исак Нютон изказва идеята за абсолютно пространство и абсолютно време. Абсолютно пространство и абсолютно време като едни неизменни величини, които обхващат, така да се каже, целия събитиен
хоризонт, ако използваме едно понятие от по-модерната наука, в които времето всъщност е същностно обратимо. Обратимо, защото няма никакво значение дали едно събитие се случва в миналото или настоящето. Законите, по които протича това събитие, са универсални и общо валидни. Тоест, идеята за това необратимо време е до голяма степен свързана с парадокса на обратимостта, на еквивалентността на всеки фрагмент, на всяка секвенция, на всеки отрязък от времето. Той е еквивалентен на всеки един друг, защото времето е абсолютно, както и пространството. И по тази причина законите, които властват в физическия свят, са универсални. Те са също така обратими, защото те имат действие независимо от промяната на условията от гледна точка на времето и пространството. Вие знаете много добре, че тези закони на класическата механика, изобщо на класическата физика, развити от Нютон, властват до началото на 20 век или може би до границата между 19 и 20 век, когато се правят едни много революционни обрати, за които ще стане дума. Така, след малко обаче ще видим, че нещата при Нютон не стоят точно така, както ги разказват учебниците по физика, поне по мое време, или, да кажем, стандартния разказ, нормативния разказ за историята на науката. Но нека за сега отбележа само едно нещо. Тук при Нютон се набелязва една фундаментална връзка, която е абсолютно, как да кажа, тя е, може би, до ден днешен непреодолима за нашата мисъл, може би тя е, как да кажа, тя е качество на самата човешка мисъл, а именно връзката между причинна обвързаност, каузалност, казано по-абстрактно, и темпорална обвързаност. Тоест факта, че следването на събитията във времето означава и следване на развитие от причини към следствия в една каузална верига. Тоест това, че нещата вървят от миналото през настоящето към бъдещето, означава, че те се движат от причините към техните следствия. Тоест, тази каузална верига не може да бъде преобърната, така като и времето не може да бъде преобърнато. Ние не можем да променим причината на едно явление, след като то се е случило. Това е най-общо казано имплицитният постулат на цялата класическа физика и философията, която се свързва с нея, на класическата философия, най-общо казано. И от тази гледна точка проблема за времето е много тясно свързан с проблема за каузалността, за причината. Можем ли да преобърнем една причина? Това е фантастична хипотеза ли? Един от най-големите средновековни философи, неговото име е Тома от Аквино или Тома Аквински, Свети Тома, може би най-важната фигура за Западната църква, за доктрината на Западната църква. Свети Тома казва: Бог може да промени едно събитие или да изличи последствията от него, например, прословутия пример с Лазар Стани, но дори Бог не може да направи така, че сякаш едно събитие не се е случило. Нещо, което се е случило, не може да бъде изличено. И разказвам ви тази история, защото изведнъж ние виждаме, че Нютоновата идея, която се схваща като революционна в неговата епоха, тя противопоставя на идеите на Декарт, и тук нямам време да влизам в историята на философията, но това, което е особено интересно, че всъщност Нютоновата идея не е толкова далеч от идеята на схоластическата теология. И след малко ние ще видим, че всъщност основна цел на Нютон, измисляйки тези универсални закони, в крайна сметка е да докаже необходимостта на една абсолютна същност, на една абсолютно необходима същност, както гласи философския и теологическия жаргон на 17 век, а именно Бог. Тоест, пространството и времето отговарят на всеприсъствието и вечността на Бог, на това абсолютно необходимо същество или същност. И наистина ние виждаме, че всъщност класическата наука е много тясно свързана с тази юдео-християнска традиция,
тя е религиозна, но и тя е и културна традиция на схващане на времето като един неумолим ход, който се движи от времето на греха, вероятно грехопадението, това е началото на времето, до момента на страшния съд, който е очевидно края на времето. Това е вертикалното време на Апокалипсиса. Може би си спомняте, че там се казва, в Откровението на Йоан се казва, и тогава вече няма да има време. Тоест времето ще свърши или ще стане нещо като вертикално време. В този смисъл, между този библейски разказ за времето и съответно теологическото му моделиране и хипотезите на Исак Нютон няма толкова същностна разлика. И така, тази анахронична история на времето започва с това прогресивно разтрогване на връзката между времето и времето, на астрономическото време от метеорологическото време, на времето на линейното време от кръговото време. И по този начин едното се подчинява на тази неумолима хватка на каузалността и на прогресивния ход, на неговия линеен порядък, а другото остава изтласкано някъде там в тъмните подмолия или в невидимите части на нашето психе, за което ще стане дума след малко. И всъщност това, което аз искам, с което искам да разширя хоризонта на моя разказ, е всъщност да ви покажа няколко от характерните творби на изкуството на епохата, в която сър Исак Нютон разгръща своите теории върху универсалните закони на механиката, своите открития за абсолютното време и пространство. Това е всъщност епохата, която в изкуство определяме неясно като барок. Това е епохата на контрреформацията, епохата на една, би казал, глобална, или поне в западния свят глобална, консервативна реакция спрямо това, което ние наричаме ренесансов хуманизъм, който е бил един период на отваряне и на връщане към някакви други възможности за мислене на света. И всъщност ще ви покажа няколко работи от един от най-значимите и характерни жанрове на 17 век, който, разбира се, има по-дълга история. Той се появява в модерността още в 16 век, но неговия бум е през 17 век, века на Нютон, и в този век той буквално става нещо като емблематичния жанр на епохата. Този жанр е много тясно свързан с прочутата фраза «Tempus fugit». И тук на първо място ви показвам един натюрморт на един от може би интересните автори на натюрморти, Вилем Клаас Хеда, или виждате, че там има една точка, защото неговото име всъщност е Клаазон, сина на Клаас, буквално, но той си съкръщава името, нещо не му харесва, така че така го изписват обикновено. И виждате, това е той рисува едни вариации на едни и същи предмети, които включва в своите натюрморти. Днес може би бихме казали, че има някакъв минималистичен едва ли не подход. Виждаме тук едни стриди, един лимон и чаша вино. Аз, разбира се, налях чаша вода в паралел. И какво виждаме обаче? Нещо, което е важно в долния десен ъгъл, не знам дали това се долавя на тази светлина, това е часовник. Тоест, фигурата на часовника е много важна в случая, защото тя натюрморт е много алегоричен жанр. Той е наситен с алегорични образи и обикновено това са образи на крайността. Това е, между другото, аз съм писал, тук съм донесъл много книги, за да ви покажа. Значи в една много стара книга Тялото метаморфоза, отдавна е изчерпана, но тук точно този жанр на натюрморта ме е занимавал в една глава, която се казва образа и крайността. Но в нея аз опитах да покажа колко странно е това разминаване между, да кажем, между
между наименованието на този жанр в латинските езици и в германските езици. В едните той се нарича Stilleben на холандски, Still Life на английски и Натюрморт, Натура морта. Мъртва природа, застинал живот. Това е много интересно от гледна точка на тази идеология на неуловимостта на мига, на пропадането, на изчерпването на живота, защото натюрморта всъщност винаги иска да покаже, че застиването на живота е начало на тлението. Застиналият миг на живота, неговия миг на най-голяма интензивност, всъщност е мига на началото на разпада на живота. И в този смисъл ние виждаме как тази неумолима религиозна логика се наслагва върху Нютоновата или обратното, тъй като виждате, че това е половин век все пак преди принципите на Нютон, вероятно и, така се каже, легитимира това, което търси Нютон с научни средства. Ще ви покажа още няколко работи. Ето тук по-ясно се вижда. Часовник. Между другото, тази хубава сготвена риба, тя може и да е символ, поне така иконологическите четения много често пъти залагат на алегоричните интерпретации и се казва, че рибата е символ на Христос, но аз не знам как един спасител е точно като една сготвена риба. Това малко ме съмнява, но така споменавам, че има такъв тип интерпретации. Тук мисля, че е по-видимо този часовник. Разбира се, виното и така нататък също може да бъде мислено като символ. Сега, това просто защото ми харесва, няма пряко обяснение, но Ян Давидс де Хем, една великолепна работа, която се намира в Kunsthistorisches, но спомните си тази ръковина на морското дъно при Блейк. Тя е в каменелост, нали така? Този живота го няма вече. Това е черупка, това са ни красиви форми. Нали? Но те са, така да се каже, те са нещо външно, нещо несубстанциално. Вероятно нещо за такова. Те са много красиви. Така или иначе. Ще стане дума за красотата. Ето още малко. Суетата, нали? Ванитас, знаете. Много близък жанр. Мементо мори, ванитас, суетата, помни смъртта, темпос фугите. Тоест това са такива емблематични изрази, които се появяват в бароковото изкуство и в поезията, и в живописта. Отново една работа, Бартоломео Бетера в Kunsthistorisches музеум. Виждате, изкуството е суета, очевидно политиката е суета. Има такива с много книги. Отново Дехем. Философията е суета, литературата е суета. И, разбира се, същия череп се появява. Той е така, редовно присъства в натюрмортите, понякога все по-дискретно, това е повече в ранните, които са много сурови, виждате колко е така палитрата, колко е сурова в някакъв смисъл. Това е отново Дехем. И сега тук ще направим един скок, за да разкажем малко и на историята, на нашата анахронична българска история, на този разговор около темпус фугит. Виждате една българска художничка, съвременна, която дори открива изложба тази вечер, Надежда Орлик Яхова, и тя прави една барокова или необарокова творба, един перформанс през 1999 година, на края на това хилядолетие, в което се случват всички неща, за които говорим. Сигурно в това има някаква символика, някакъв особен смисъл. И аз трябва да кажа, че около тази нейна работа в нашия художествен контекст се породи един разговор, който е много свързан с това, което ние правим в рамките на този проект. И аз държа да спомена този контекст и да ви разкажа малко за него. Около работите на Надежда Олег Ляхова се появиха няколко текста на моите колеги и приятели, изкуствоведи, Ангел Ангелов и Ирина Генова. Тези техни текстове са публикувани в съответно две книги от същия издател Аутер, и то в същата година 2007. Тоест това бяха първите три книги, ако не греша, от тази поредица, Зевгма, водена от Миглена Николчина, друга наша колега и приятелка. И всъщност книгата на Ангел Ангелов се казва Историчност на визуалния образ. Книгата на Ирина Генова, това искам да отбележа, се казва
Tempus Fugit. Тя е двуезично издание. Tempus Fugit, Time is Flying. И виждате нейното оформление от Надежда Олекияхова. То отново е свързано с идеята за време, очевидно, и основните текстове, така да се каже, манифестните текстове са посветени на работите на Надежда Олекияхова, които виждаме тук. Както и в историчност на визуалния образ, където Ангел Ангелов, както и Ирина Генова се занимават с въпросната творба Ванитас. Аз искам да ви покажа как една съвременна художествена акция преработва тези теми. Това е един перформанс, в който Надежда Ляхова прави отливка на собственото си лице от сладолед и го тиражира, така да се каже. Сега ще видите. Това е отблизо. Това е много зловещо. Това се случва в Созопол. Аз не съм ходил там от това време, така че не искам да си представя как изглежда пейзажа отзад, но вие виждате, че художничката е подготвила едни много свои отливки в най-различен сладолед и след това тя кани публиката да изяде. Това е някаква форма на ритуален канибализъм, разбира се. Това е много особено, трансгресивна, барокова идея, действително. Практикуват и други съвременни творци. Бароковата тема много присъства в съвременното изкуство, в съвременното кино. Помислете си за Питър Гринуей. Там има ядене дори на сготвен човек. Съжалявам, че го казвам. Абсолютно трансгресия на такива основни културни табута. И виждате тук, тя е символно изядено, нейното тяло е погълнато. Така. Това е една от другите работи на Надежда Олекияхова, които разглеждат Генова и Ангелов. Сапунени отражения. Тя е също много особена и много интересна работа. Аз сега няма да се спирам подробно, защото това, което ние не представихме в детайли програмата, която Метеор подготвя за есента, но там, вероятно, Ирина Генова и Ангел Ангелов ще ни гостуват вероятно с Надежда Ляхова в един разговор около бароковото изкуство и съвременното изкуство, подемайки тези теми от преди 20 години, в които, разбира се, и аз съм съучаствал дори в един брой на моето тогава списание Рю Декарт в Париж. Аз преведох, публикувах, наред с много други интересни текстове около метаморфозата, един извадка от текста на Ангел Ангелов и виждате тук работата на Ляхова. Тя е много особена, много сложна. Тя е работа, в която времето работи, защото там тя пък прави отливки на лицето си от сапун, на такъв ръчно направен сапун, но това е органична материя, която се разлага, която излъчва и миризма. Това е много зловещо. Това е в старата галерия Атера и те се деформират. Тоест времето е, така да се каже, деятел на художествена акция. Изобщо в съвременното изкуство много се работи с време. И това е, разбира се, една от залозите на нашия разговор, както Ани и Мира вече споменаха в техните въвеждащи думи. И сега последната работа, която искам да спомена на Надежда Ляхова, това е нейното също първо видео. Това ме подсети, когато я помолих за този образ. То е изложено в рамките на една изложба, организирана от Мария Василева на групата 8 март, известна феминистка група, може би най-значимата в съвременната българска художествена история и всъщност това видео, което е изложено наред с класически работи на Елисавета Консула Вазова и така нататък, представлява едно непрекъснато прерисуване, така да се каже, на образа на Надежда Олекияхова в огледалото, което тя закрива с дъха си и след това го изтрива. И това, което тя ми припомни, което аз не помних, е, че там всъщност звучи една фуга, но не класическа фуга, една фуга на Астор Пиацола. Така че, може би, когато през есента говорим по тези теми, ще можем да видим и самото видео. И така, аз обаче скачам много напред, защото, както знаем, времето лети. И ви показвам нещо, което е една прочута работа, вече много по-близко до нас, т.е. не по-близко до нас от Надежда Олекияхова, но определено от натюрморта. Това е прочутата скулптура на Роден, която се появява и на вратите на Ада, неговата прочута скулптурна композиция в една по-ранна форма и след това като самостоятелна скулптура тя се нарича на френски Celle qui fut la belle Olmière. И това странно го превежда на български, тази, която беше хубавата Олмиер, но всъщност Олмиер тук вероятно не е име, а това е съпругата не на шапкария, на този, който прави шлемове. Нямаме шлемарката, нямаме такава дума на български.
в английски контекст се наричат the old courtesan. Аз мисля, че това е неоправдано атрибуция, както и да е. Но виждате, това е един изключително назидателен образ на възрастта. Това, което е много интересно, е, че има една аналогична работа на Дебуа, която може би е рисуван един и същ модел, няма да влизам в детайлите на историята на изкуството, която се нарича нищета, мизер, което означава бедност, нищета. Нали? И т.е. връзката на нищетата с старостта има нещо изключително назидателно в самото заглавие. Тази, която беше хубавата, Олмиер. Учителя на това поколение, Шарл Бодлер, между другото, има сходни виждания за началната греховност на човешката природа. Той особено я привижда в жените, които понякога привижда и като свръхестествени същества, но това е друга тема, за която говоря на моите студенти понякога. В случая, тази, която беше хубавата Олмиер, е една изключително назидателна идея за възрастта, която е именно свързана с клишетата, които ми се иска тук да проблематизираме. И това, което аз искам да кажа тук е, че именно тази идея, за която аз ви говорих накратко, идеята на Нютон, идеята на Авраамовите религии, юдейството, християнство и исляма, които са много близки структурно, т.е. те предполагат една и съща темпорална структура, за разлика от източните религии, които имат много по-различни възгледи върху времето, прераждане и така нататък. В тези западни големи Авраамови религии, като че ли имаме една такава назидателна идея за неуловимото време, която ние проектираме върху тялото, върху телесното, върху тялото метаморфоза, което обаче метаморфозата винаги води към тази крайна метаморфоза, която описва натюрморта, към една мъртва природа. Или природата е начално мъртва, защото тя е заразена с греховност. Значи, именно тази идея при тези радикални представители на модерността, като Шарл Бодлер и Огюст Роден, ние виждаме отново въплатена. И действително, тази идея на, да кажем, на религиите и на класическата наука, която е в крайна сметка една консервативна идея, ние виждаме проектирана върху нашето схващане, модерното схващане за биологическо време. Особено епохата на модерността, епохата, която измисля платения труд, която оптимизира производството и следователно валоризира здравето, т.е. измисля биополитически техники за поддържане на здравото тяло, на силата. Тогава се появяват спорт, атлетиката, такива масовите упражнения. Т.е. цялата тази биополитическа, организация на живота, която в доктрините на Тейлър, по-късно на Форд, ще се появи, за да, така да се каже, да валоризира силата, активното, бодро и готово да влезе в трудова схватка или военна схватка тяло, отхвърля като отпадък, като остатък немощното, старо и представено като едва ли не греховно и паднало. Това е резултат, разбира се, на греха тяло. Мисля, че в днешните биополитически или екополитически, или как ще ги наречем, въздействие върху нашето колективно битие, които ние познаваме всички, т.е. техниките на ейджинг, както беше казана тази прекрасна дума тук, ние можем да видим отбляска на тази идея, че ние трябва да поддържаме силата, фитнес, всичко това, нали? Това, което не влиза в този модел, образец или кълъп, е нещо като отпадък. Нали? Тази идея, нали, е нещо, което аз опитвам да покажа тук, но нямам време в детайли да го развия, се основава както на тези консервативни религиозни идеи върху тялото, така и върху една класическа субстанциалистка идея за природата, каквато е идеята на Исак Нютон. И така. В фугата, тези от вас, които се занимават с музика, първо имаме експозиция, след това, разбира се, тъй като това е една пиеса, която се основава на контрапункт, очевидно идва времето за контрапункта. И тук
е дошло времето първо да се върнем обратно в епохата на Нютон, тъй като аз ви предложих една анахронична историческа екскурзия, нека да се върнем назад анахронично, за да видим дали не можем да изтеглим някаква друга нишка на времето. Времето е тъкан, нали така? Както ви прочетохме с Леонид в началото. Не можем да изтеглим някаква друга нишка на историята за времето. И в тази друга нишка за мен ще са особено важни съвпаденията на времената, съвремията или това, което аз наричам също така хетерохрониите, пресичанията и завихранията на времената. Сега, връщаме се по-рано, преди Нютон, век и половина по-рано. Това е една смайваща работа, която аз много често си гледам в Берлин, когато съм там, когато няма пандемия и ми искат тестове, за да ми виждате как се втвърдяват не само времената, но и пространството понякога. Така, в Берлин се намира в Гемарде галерии тази изключително интригуваща работа на един от моите любими художници, Лукас Кранах, която се казва Фонтана на младостта. Der Jungbrunnen. Виждате, от средата на 16 век. Не знам доколко на екрана може да видите за какво става дума, затова два фрагмента от лявата част на работата и от дясната й част. Така, тук сякаш хубавата Олмиер, хубавата шлемарка се е пренесла няколко века назад във времето. Виждате какво се случва. Едни възрастни жени, връщам, ги карат с каруци, натоварени на каруци. Много, много изумително. Едни господа ги карат. Тук нещо медицински прегледи, това не е много ясно. Това може би е свещеник, който нещо преценява тя сега къде трябва да отиде. Картината е много саркастична, иронична. Тя може би също е назидателна. Лукас Кранах е много близък до някои от големите фигури на протестантското движение, например на Лутер. В някакъв смисъл е дори политически деятел на реформацията. Така че е трудно да кажем дали тук имаме някаква назидателна или по-скоро една иронична, една карикатурна идея, но нека да видим какво се случва от другата страна. Виждате, като минат през фонтана на младостта, тези възрастни жени, тези хубави олмиери излизат така. Те са като ренесансови граци. И те не само излизат, но вижте, тук има и социален статус. Това е много интересно. Значи, нищетата, мизер, старостта е свързана с нищета. Вижте, тези възрастни жени изглеждат, те ги карат в едни каруци, селски каруци. Тоест, те изглеждат бедни жени. А от другата страна, те излизат не само млади и красиви, но те излизат в един куртуазен свят. Те изведнъж вече са, както се казва чист български език, in the bushes. Те са в храстите, там се крият с господата, виждате ли ги? Тоест, те вече са готовни за куртуазни ритуали. Тоест, те са се подмладили и са сменили социалния си ранг и статус. Тоест, старостта е нещо като нищета, разбирано в материалния смисъл, а младостта е нещо като, в днешно време ще го кажем, капитал. Богатство, ценност. И, разбира се, вероятно при Кранах става дума за едно иронично, дори може би саркастично изображение, което именно се подиграва на тази идея за опита да се мине през този фонтан на младостта, да се обърне времето, но каквато и да е идеята на художника, нас това не ни интересува толкова в случай. Ме интересува това, което можем да наречем intentio operis, намерението на творбата. Намерението на творбата е смайващо. То показва обръщането на биологическото време. Това се случва в него. За него говорят всички разкази за метаморфози, за него говорят най-древните европейски текстове. Поне за него говори Хезиод. В Хезиод имаме поколенията, които всъщност има едно поколение, което се ражда, хората раждат се като деца и стават старци. Ето тук нещо подобно. Имаме обръщане на време. Това също ще го открием и, разбира се, в метаморфозите на Овидий, които са много любим сюжет в тази епоха. Така. И
Нека да видим още нещо. Това е едно изображение, което не е от Лукас Кранах, но виждате, че то е 1 век по-рано. Това е работа от италианския ренесанс, това е от един прочут палацо в Ферара, палацо Скифаноя, и работата на един от известните ферарски художници, Франческо Дел Коса, Триумфа на Венера. Тези от вас, които обичат да гледат образи и да ги сравняват, виждат, че има основание тези два образа да бъдат мислени заедно. Има водни басейни, има някакви групи. Виждате тук тези сочен в екрана. Горе тези три грации, голи. Може да се говори много за това изображение. Безспорно имаме какво още да кажем за тях. Но така или иначе, виждаме тук един култ към младостта, към красивото тяло, което се отдава на сладите на Ерос и съответно Венера. Това е, така се каже, ексцеса и това, което младостта дава, на надскачането на енергията, която очевидно е дефицит, която е в недостиг при възрастните хора. И не само хора, възрастните същества. Такава е очевидно презумпцията. Така, обаче сега с моя контрапункт искам да разкажа историята по друг начин. И ще ви покажа това. То е много тясно свързано. Това е сякаш изображение от епохата на тези барокови изображения, но всъщност издаваме моят надпис. Всъщност става дума за един ръкопис на Исаак Нютон, и тези от вас, които четат латински, има поне няколко неколцина в залата, разбират, че става дума за лапис философикус, за философския камък. Каква е тази работа сега? Как така създателя на класическата наука е тук рисувал някакви диаграми на философския камък? И действително, това е една възможност да разкаже историята на времето по друг начин, защото се оказва, и това не е тайна за съвременната наука, за съвременната епистемология, т.е. историята на науката, че прочутите изследвания на сър Исаак Нютон, които са залегнали в основата на класическата наука, всъщност са само част от един много по-голям корпус, в който Нютон тайно в епохата си се занимава с алхимия и се опитва и той, като много други мислители, творци, философи, да създаде философския камък. А какво е философския камък? Философския камък, напомня ви от алхимията, това е негово изображение, алегорично. Философския камък е този елемент, който има потенцията, мощта да преобразува всички останали елементи, но как да ги преобразува така, че те да станат чисто злато. Затова много алхимици са се занимавали с издирването на философския камък и много от тях са свършили в подземията примерно на Храдчани в Прага, където император Рудолф е викал много алхимици да изобретят философския камък и те са били убедени, че ще го изобретят. Така. И ето така, ние всъщност откриваме една друга история зад историята на класическата наука. Ние откриваме един друг Нютон, този, който седеше на морското дъно, който чертаеше чертежи. Всъщност тази фигура на ръковината, да не се връщам до нея, но тя изразява, или в нея виждаме един друг интерес на Исаак Нютон, за който знае Блейк, а това е интереса към вихрите, към това, което той нарича флуиди, и той всъщност е един от първите изследователи на флуидите, на течностите или на тези елементи, които непрекъснато са в движение. И именно тази възможност и тази линия позволява ние да мислим и времето в една друга перспектива, а именно от гледна точка на вихрите, турбуленциите. Между другото, сър Исаак Нютон вярва, това го споделя в своите писания, че всъщност тази класическа механика, която поддържа планетите,
е недостатъчна, че за тях има едни окултни сили, невидими сили, които всъщност правят едни вихри, в които се държат планетите. Това за всички тези, които са учили класически наука, звучи абсолютно еретично. За жалост го е написал коронования, така суверен, както го нарекох, на класическата наука. Той се оказа и своя голям, как да кажа, субверсивен, съперник или своя тъмен двойник. И така показва ви един образ от прочутия, преведено на български, пребогатия часослов на Херцог дю Бери, прочутия анатомичен човек, но също виждате, че става дума за един... това е часослов. Аз обичам часослова. Някои от вас знаят, че издадох един фантастичен часослов или поне първия му сезон. Тук ние можем да видим констелациите на съзвездията, които са свързани с тези интереси на Нютон, на алхимията и астрономията, които са не само форми на окултно знание, те са форми на знание абсолютно легитимно тогава. Това е науката в тази епоха. И всъщност тук ние виждаме едно много сложно завихряне, символично на това време на метеорите, на небесните тела. Метеора значи това, което е увиснало във въздуха, което пресича въздуха. Небесните тела, т.е. и планетите също са метеори от тази гледна точка, които очевидно влияят на анатомията на човек. Тоест ние виждаме как тези вихри на небето, на планетите, на съзвездията, също време се свързват с теченията в човешкото тяло. Тоест, изведнъж ние се озоваваме в някаква съвсем друга ситуация на мислене на самото време, на, така се каже, на хроногенезиса, на пораждането на времето. И, тъй като тази чанта е пълна с книги, ще извада още нещо, ще ви прочета един цитат. Това е вече от един от най-големите физици или физико-химици на новото време. Той се казва Илия Пригожин, белгийски химик или физик от руски происход, Нобелов лауреат, една от най-влиятелните фигури в философията на науката, който много влияе на такива философи, като Жил Делез, Мишел Сер и така нататък. И от неговата преведена на български книга, прочута книга "Новата връзка в метаморфоза на науката", ми се иска да ви прочета един цитат, който именно, един кратък пасаж, който именно говори за съдбата на класическата наука. И тази глава симптоматично се казва "Вихър в бурната природа". Физиката на процесите ни води до трето представяне, несводимо към Нютоновото или Лайбницовото, което не описва изменението нито в термини на автономни и добре определени елементи, които не взаимодействат помежду си, нито в термини на лошо определени елементи. Ще прескоча, защото виждате, че това е теоретична наука, за да чуем това, което е по-близко до нас. Може да се каже, че Лукреций изобрети клинамена. Спомните ли си, това е това странно отклонение в движението на атомите, за което говори римския физик и поет Лукреций. Лукреций изобрети клинамена по същия начин, както археолозите откриват по логичен път останките и съкровищата, преди да започнат да копаят и ги открият наистина. Така съвременната физика изобрети необратимото време. Ако съществуваха само монотонните и обратими траектории, то откъде биха дошли необратимите процеси, които ни създават и благодарение на които живеем? Ние знаехме, че времето е необратимо и благодарение на това откритието, че траекториите на определени системи са нестабилни, стана източник на обновление, използван шанс за разширяване на областта на представите и на приложението на динамиката. Там, където траекториите престават да са еднозначно определени, там, където се разбиват законите на съдбата, които управляват подредения и монотонен свят на детерминистичните изменения, т.е. света на Нютон, започва природата. Там започва също и една нова наука, която описва раждането, разпространяването и смъртта на естествените обекти. Епикур и Лукреций живееха в умиротворена вселена, в която науката за нещата и човека беше една и съща. Аз съм вихър в бурната природа. И така, исках да ви прочета този
параграф от Пригожин и неговата съавторка, философката Изабел Стенжер или Стенгерс, за да видите как съвременната наука след Пригожин, това е една от големите фигури на термодинамиката, на науката, която изследва хаоса, на теорията на хаоса, която именно говори за необратимите процеси, всъщност показва, че тази обратимост на времето, за която е говорил Нютон, е фикция. Но обратимостта, парадоксално, е именно това, което прави невъзможно преобръщането на времето. Защото именно при една необратима идея за времето, за това, че времето не е еквивалентно, неговите елементи не са еквивалентни и се променят съобразно условията, както знаем след теорията на относителността, и самото време вече става една флуктуираща динамична величина. И това има пряко или би трябвало да има пряко следствие и върху идеите за биологично време. Идеите за не само социалната и културната вписаност на биологичното време, но и на идеята за биологичното време като такова. За биологичното време като едно необратимо и вървящо към упадък време. И на това място е време да ви покажа няколко работи на един съвременник и много близък приятел на Лукас Кранах. Това е един от любимите ми художници, Ханс Балдунг Грин. Тази книга, която ви казах, че е часослов, тя всъщност е посветена на вещиците и кометите. Това са мои любими персонажи и близки спътнички. Това са вещиците на Ханс Балдунг Грин, който е обсебен от тях. Той рисува страшно много вещици. След малко ще ви покажа още едни мои стари познайнички. Те се намират в Щедел музея във Франкфурт. Защо ви показвам тези вещици? Вие знаете много добре, вещиците са много интересна фигура и за тях ще се говори вероятно в рамките на този проект, но вещиците обикновено са свързани с старостта, но това са едни фигури на старостта, които имат особена потенция, те имат особена енергия и особени знания. Знаете, може би, че думата вещица на български идва от глагола ведима на руски. Това е азбук и веди. Какво е веди? Зная. Вест. Вед. Това е от старославянския, старобългарския глагол вести, нали? Вед, което означава зная. Те са вестителки, но те са и знаещи. И това е много интересно. Също нещо казва Джордано Бруно за магите, че може би тяхното име означава знаещи. И от тази гледна точка вещици са фигури на знанието и на силата. Те не случайно са горени наклади. Вероятно това, между другото, е изследвано като феномен в феминистичните изследвания, в изследванията на възрастта, като фигури на изключването, като заплаха за един нормативен порядък. Тоест фигури, които са изключвани като заплаха за един нормативен порядък. Но това, което ме фасцинира в тази работа, разбира се, е това, че тук става дума за едни вещици на времето. Това е израз, който е съществувал в демонологията и теориите на вещерското изкуство. Има такава развита в 16-17 век. Лова на вещици се оказва една индустрия в тази епоха. Вещиците на времето са тези вещици, които влияят на времето, които променят времето, които завихят, така да се каже, нови процеси. И е много, не е случайен според мен, факта, че тези фигури, които причиняват тези процеси, самите те са някаква алтернативна форма на биологическо, но също така и на социокултурно битие. Така че това е нещо, което аз искам да предложа в тази фантастична хипотеза, за да го развием по-нататък. И тук е, може би, момента, в който аз трябва да довърша своя цитат от Васил Левски. В този контекст е малко странно, но то е много адекватно всъщност. Значи той в своето писмо до Панайот Хитов е казал така: времето е в нас и ние сме във времето. То нас обръща и ние него обръщаме. Виждате, тази фраза е много особена. Някои
колеги, които се занимават с модерна философия, биха казали, че това, може би биха помислили, че това е фраза на Ри Бергсон. Не е. Това е фраза на апостола на свободата. И това е много интересно. Човек, който има прозвище апостол на свободата, говори така за времето. Значи, свободата е свързана с това обръщане на времето. Това обръщане на времето, което Лукреций и неговия учител Епикур наричат клинамен. Отклонението на атома от неговата траектория, което нарушава порядъка на необходимостта, на детерминизма, на предопределеността, на съдбата, което отваря хоризонта на свободата, на новото, на творчеството, на изобретяването на нови времена. И ето за това аз въвеждам тук тези фантастични образи. И тъй като аз мятах да говоря не много повече от час, сега точно 1 час, само ще резюмирам това, което исках да говоря накрая. То е именно върху биологичното време и модерните теории върху биологичното време, в които един такъв прочут френски биолог, казва се Анри Атуан, в тази своя прочута книга, която аз много цитирам в новия Танор, Entre le cristal et la fumée, essai sur l'organisation du vivant, т.е. между кристала и дима, опит върху организацията на живото, всъщност следва идеите на Илия Пригожин, на тези идеите на съвременната термодинамика, но ги прилага върху идеите за биологичното време. И там той казва изключително парадоксални от наша гледна точка неща, като, например, озаглавява една от главите си привидната финалност в биологията. Тоест, той буквално говори за преобръщане на времето. Тоест, тази необратимост, за която говори Пригожин, е условието на преобръщането. Преобръщането се противопоставя, така да се каже, на обратимостта. И тук цитирам Атуан, който казва: едно своего рода преобръщане на времето на нивото на индивида и на вида не противоречи по необходимост на законите на термодинамиката. Тоест това той го доказва чрез много сложни научни средства, че всъщност биологическото време може да се схване като обратимо време. И тогава парадоксът това означава ли, че ние можем да се върнем назад във времето, да се подмладим, да се върнем в детската си възраст. Вероятно не. Но това, което има предвид Атуан, е нещо друго. Той говори за това, че, или аз, следвайки Атуан, говоря за това, че времето, човешкото време никога не е монолитно и времето изобщо. То винаги, нашето тяло, винаги е обитавано от много тела, от много времена. Органите имат различна темпоралност. Времето на мозъка е различно от времето на ръката. Времето на, знаем ли, на сетивата е различно. Те имат различна темпоралност. И в този смисъл начина, по който се организира биологичното време, човешкото време, времето на живите същества, но и времето на кометите, на метеорите, на звездите, е винаги едно комплексно време, в което ние трябва да проблематизираме тази идея за векторен характер, тъй като при определени условия, при определена комплексност на условията, това време започва да тече, ако не наобратно, то на другаде. И в човешкия свят това протичане другаде, в друга посока, носи името желание или воля или творчество. И това са неща, които казва Анри Атуан. Тоест всичко това, което ние произвеждаме като проект, с което надскачаме своите субекти, всъщност извежда нови възможности за времена и за кристализация на времето. Тоест в нашите творби ние сякаш създаваме един резервоар на време, което започва да се движи независимо в други посоки. И от тази гледна точка, именно възрастта, това, което наричаме човешката възраст, да кажем, тя не е толкова края на един биологически процес, тя не е период на упадъка, напротив, тя е един период на наслагване, на седиментация, ако щете, на времена, на утаяване на времената, които образуват една комплексна материя. Тоест, една комплексна материалност на времето, в която много повече е възможно. И това
аз го твърдя чрез моята фантастична философска хипотеза от гледна точка на биологическото и физическото време, но това твърдение има още по-големи следствия, когато говорим за културното и социалното време. И тогава ние можем да видим в много преобърнат порядък, да кажем, една напреднала възраст, защото ако разкачим, така да се каже, обвързването на възраст с недостиг на сили, на здраве, на това, на зрението отслабване и така нататък, а го видим като време на излишество по един друг начин, значи, може би детското време, времето на детето е много трудното време на необходимостта, когато детето трябва да влезе в света на необходимостта и да научи изключително много правила. Времето на възрастта е, може би, времето на една неподозирана възможност за разчупване на правилата. И от гледна точка на изкуството, нали, ние имаме феномена на младите радикални артисти, обсесията с 27 години и всичко това, което звучи малко като медийна инсинуация, разбира се, има го в епоха на романтизма, и това е наистина една медийна инсинуация, която романтическите творци си причиняват, за да създадат своя биографичен мит, но също така имаме в съвременното изкуство особено примера с възрастните творци, възрастните художници, които често пъти са много по-невероятни, странни, ексцентрични, субверсивни в своята напреднала възраст. И тъй като аз нямам да имам време днес, се надявам в нашата серия от интервюта, в нашите разговори, ние да видим точно тази потенция на възрастта, като всъщност една форма на радикализация на есенциалния опит, а не на неговото затихване и изтласкване. И преди да премина към фугата, стрикто сенсо, нека само да кажа, че, разбира се, политическия контекст на това, за което ние говорим, трябва да е ясен, защото ние живеем в една ситуация на нещо, като аз мисля, че мога да си позволя да го нарека геноцид. Това е една форма на икономически, политически, тих геноцид на възрастните хора в тази страна, които са създали общото благо, колективното благо, което тези, които, особено грабителите, които са го разграбили, са използвали и са ги свели до това положение. Това е една нечовешка ситуация, която е колапс на всякакви форми на хуманност, на цивилизованост, за която мога да говоря много дълго, но това не е целта на моето изложение, и която би могла да бъде много интересна, конфронтирана с, примерно, френски и немски опит. Но това е една друга тема, която ще ни занимава по-нататък. А сега аз искам да се върна към моята фантастична хипотеза и, тъй като говорим за фугата на времето, за бягството на времето, за полета на времето и на времената, за тяхното разслояване, е време от тези вещици и от тази Венера да се върнем и към фугата и ви показвам една изключително странна, понякога може би изглежда нелепо творба. Ервин Пановски, един от големите изкуствоведи на 20 век, иска да я интерпретира алегорично, не знам. Зрението, слуха, кое е по-бързо, кое е по-силното сетиво. Но така или иначе тя е много странна. Разбира се, това е Тициан. Ето ви още една версия. Този органист, който не си гледа клавишите, гледа голата Венера. И от него мисля, ще да преминем към едно явление от епохата на сър Исак Нютон, което ни води и към финалната част на нашата фуга.
Това е една творба на Дитрих Букстехуде, може би най-голямото име в историята на развитието на фугата преди, разбира се, Йохан Себастиан Бах. Йохан Себастиан Бах като млад преброжда цяла Германия, за да стигне до Букстехуде в Любек. Просто аз много трудно седя докато говоря. Говорим за динамика, аз съм се отдал на една Нютонова статика и просто трябва поне на края на това занятие да се поразходя. Извинявам се на оператора, но така. Понякога се случват непредвидими клинамени в нашите траектории, включително и на лекторите философия. И Дитрих Букстехуде, до който младия Бах отива на крака, за да го слуша и да се учи на неговото изкуство, е вероятно най-голямата фигура на органа и въобще изобретява нови форми в това изкуство в епохата, в която твори Исак Нютон. Тази работа, която ние чуваме, тя се казва Прелюд, и фуга в прочутия стилус фантастикус, който разработва Букстехуде и който усеща се трябва да ми импонира, този фантастичен стил. Като, разбира се, тук виждаме отново проблематиката на фугата, на това бягство, което в този музикален жанр е свързано с идеята за преследване или бягство или надпревара на две теми. И в случая ние чухме едно великолепно изпълнение, но това е един от най-прочутите съвременни органисти, който се казва Тон Купман, и той свири на един орган, който се нарича Шнитгер орган в Норден, в Германия, който е създаден точно в годината на публикуването на Нютоновите принципи. Тоест, това съвпадение ми се видя много интересно в епохата, в която сър Исак Нютон развива своите универсални закони. Дитрих Букстехуде твори в изкуство на фугата в този фантастичен стил, създавайки една изключително комплексна организация на времето. Фугата, тези от вас, които се занимават с музика, може би знаят, тя е много особено комплексно съчетание на строги правила и възможности за свободен избор. Тоест там има много голямо напрежение между свобода и необходимост. И аз искам да ви покажа още веднъж също това парче, само че в друга версия, съвременна. Не ми е познат този органист, но ще разберете защо съм избрал да ви го покажа. В този прелюд и фуга на Букстехуде има нещо много прочуто и известно от гледна точка на специализираните историци на музиката, не на историята на музиката изобщо. И сега вие ще видите какво е то. Това е първата част, встъпителната част, в която първата част органиста бяга. Той си само с краката си. И аз си позволявам да изкажа хипотезата, че това вероятно е връзката, която прави Букстехуде напълно интенционално. Композиторите говорят латински в тази епоха. Той знае много добре какво означава темпус фугите, какво означава фуга. Вероятно тук органиста бяга. А нека сега да видим този италиански органист как изпълнява самата тема на фугата, за да видите това, за което стана дума, бягството над преварата.
Така и нека да ви покажа и самия Дитрих Букстехуде. Това е единствено запазен портрет, който може да откриете, въпреки че свири не на орган. И преди да стигнем до последния ни акцент, знаете много добре, че понякога фугата включва или е предшествана от прелюд, а понякога включва и постлюд. Този постлюд ще е посветен на двойника на времето, който се появи в началото. Двойника на линеарното, необратимо, класическо, нормативно, ако щете, време. Тук съм извадил един акцент от вещиците на Ханс Балдон Грин, защото те са вещици на времето. И може да видите как се завихрят тези флуиди, тези спирали. Тук би било дори подходящо да се говори за фрактални измерения. И с този образ от знаещите следва заключителния постлюд. Каква е материята? Какво е веществото на времето материя, което би вгънало времената, което би ги вплело едно в друго, която без да удължава линейното време на Кронос, необратимият порядък на механиката, протичаща през ритъма на органиката ни, би го разтегнало, ритмизирало, усложнило. Преди 15 години рискувах да говоря за хетеросимултанност като онтологическа структура, структура на невъобразимите структури, алтериращи материята на света, изсичащи нечуваните му релефи. Днес вярвам, че сме изправени пред възможността да мислим едно парадоксално хетеросимултанно време. Нека го наречем хетеросимултанност или хетерохрония, структурата на материята на анахроничното, ритмично време, времето на хаос, чието тесен отрязък е времето на галактическата ентропия, времето на Кронос. Хетерохронията е материя на времето или ритъм на времето материя. Хетерохронията е комплексен ритъм, в който електрическата дъга на мълнията сплита зарядите в помитащата актуалност на потенцията. Фронт на бурята, ретина на звездното небе, ритъм на крайбрежията, пясък, дюни, скални образования, ритъм на екосистеми, обитания и разселвания, на релеф надскачащ себе си, в твърден фронт, солиден фронт на устояващата промяна, на бавния ритъм на времето. Втвърдявания на вихрите, на метеорологичните фронтове. Крайбрежията са по-гъстата материя на времето, забавяния на ритъма, който синкопът на бурята може да ускори, да втечни, да преобърне в аритмична спирала, ураган, въртоп, цунами, ентропия на твърдото разселване на нишките на времето, паяк на материята, разпръсващ своята енергия през ритмичния так на вретеното на Млечния път, на тъчащите галактики. Всеки сноп на пространството се стяга във възел от време. Всяка фибра в плетка. Отвор на паяк, тази дупка в корема, през която минава времето. Ние сме сдвоените деца на времето. Нашата паежина е насъкомо звездното разпръсване. Нашият порок е срезът на събитието. Там, под метеорния дъжд, ние раздипляме перата на кометата. Ето защо често мнозина от нас са обсебени от метеорологията. Обсесията ни е симптом за нашата съпричастност или дори за нашето съучастие с времето на флуидите, с непредвидимото и потентно време на метеорите. Ние сме съучастници на метеорите и на флуидите. Ние сме метеори. Времето на метеорите е заредено със свободна контингентност, с фатална необходимост, с енергия и с красота. И с това приключи постлюда. А постлюда, разбира се, приключи и тази вечешната фуга на времето. Благодаря ви за вниманието. Надявам се, че... Надявам се, че не отлетя много време.